много оригинално видео. Бата не би дала. И в момента това е първия геймплей. Не съм играл на играта никога, защото винаги ми е било шубе да игра страшни игри. Чай малко, що не ми се сменила вашият канал, че? И в момента тук съм около аз съм при един приятел и малко така ще чувате бръщолеене. Ще чуете бръщолеене. Знаете кое е якото, че не ми напича? Не ми напича въобще. Това е яко, не ми напича. Айде бе, пич. Карта. Секундата карта. В момента тук се учим как да играем играта, защото аз никога не съм играл играта. Тук има радио, което няма да пусна. И както виждате, чувате, лампите премигват. А това значи... Не, без вескам. Защото съм грозен. О, тук си ми донесъл фантички. Браво. Пак и обича. От екс рекордър може да пишеш лъживо. Добре. Той пуши цигари. Да, знам. И в момента хора, това знаете... Симо е по-добър. Сега с Симо трябва да сте приятели, нали? Защото той Симо не е приятел и с Колко и с Иван. Той какъв беше... Кой бе? Не. Значи нашия герой се чуди какво беше това, като взимахме това, ако може да видим къде е създанието, къде това нещо. Аз в момента игра с нея глава. Минавам под стълба и чмине. Лоша поличва, не лоша поличва. Чакай. Той бягам на там. Бата, аз ще сваля много. Не видяхте ли главата? Видяхте ли главата? Видяхте ли една прилича глава? И сега нека да ви обясня повече за играта. Играта се разказва за някакъв човек, който тук трябва да събира пари. Той са пари. Никога да не обеща. Какво беше това? Какъв беше този глас? Какъв глас е, човек? Майко от тази игра е насираща. Добре, че съм при приятел, иначе до сега да съм се насрал. И играта, значи, като... Добре, той се тегли айс. Мултиплеер ли? Да. Аз игра синглплеера. Чакай, какво? Той има една игра. О, някой има проблем с нея, не може да спи. Това има една игра и тя е мултиплеер. Ти имаш мултиплеер. Чакай, аз имам мултиплеера. Двамата. Добре. Значи сега ще обясня играта. Значи тук има различни чудовища. И когато ти пресветкат лампи, това означава, че трябва да влезеш в стая. Те не могат да влизат в стаи. Знам играта, играл съм на. Окей. Няма проблем. Така тук не знам как да се присъединявам. Мултиплеер. Играй с приятел. Бата, много са яките Наруто рецепти. Виж. Играй с приятел. Виж, погледни. Помниш ли го? Чай, виж. Аре бе, човек, не щяхме да играем айс, бе. Чай да е с теб. Бъде звука. Добре. Чакай. Свалиме се екс рекордера и го пускаме сега и аз него и ще го... Да, мога между другото да пусна на лайф от екс рекордера. Ма няма. По някакъв начин трябва да се прехвърля видеото на таблета, ма не знам как. Как да се го прехвърляш? В флотинг. Добре бе. Човек, какво става тук, бе? Чакай, аз май не съм си изтеглил оригиналата. Май не съм си изтеглил мултиплеера. Ама ние май трябва да сме приятели във Фейсбук, че не може да играем играта. Ти имаш ли Фейсбук? Не. Но обаче имам акаунт. Стар акаунт. Вкарай го във Фейсбука. Добре, няма проблеми. Сега тук... Да, аз не играя мултиплеера. Аз тук мултиплеер да цъкам. О, майко, как ми се топи на мене. Така, аз не... Чакай, какво? Аз съм изтеглил някаква... Чакай. Аз съм изтеглил мултиплеера, бе, пич. Чай, пускам рекордера. Добре, пускай рекордера, няма проблеми, ама. Ашко. Аре, бе, човек. Но то сутрето ще е хубав, ама... И здравейте хора, аз съм Христо и днес, както можете, ще правим
ще играем на Ice. Ще снима, имаме и един канал, още един, в който ще го оставя линк за него и там основно за колаборации. Така може, аз нека да си кажа кой съм, аз съм Dark 400, не 400, 845. Ще ми намерите канала в YouTube, потърсете, аз съм 3 видеа. Ще му оставя линк, че не му разбере, че що. Така, аз съм Dark 845, доволен ли си? Добре, хубаво се едно. Добре, хубаво се едно. Хора, че про интернета, хаквам системата, не ми трябват адблокове. Книги. За какво са ми книги? Бате, не ми трябват книги. Трябва ми подпалки за огъня. Подпалки? Да. Окей. Бате, какви са тия звуци? Какво става с този Фейсбук, бе? Хора, нищо не виждам. Така му ми кажете какво става, не знам къде се намирам. Чай да отида в менюто. Христо, какъв ти Фейсбука, бе? Как се пишеш точно? Христо Милушев. Христо Милушев? Български, на български или на английски? Английски. Окей. Никой не си пише името на български във Фейсбук. Аз би го направил. Що па не? Аз си живе в България. Мото па явно не знам. Знаеш колко ще е трудно да си намериш приятелка 2045-та? Там вече ще е по-трудно. Едната ще казва, че е бисексуална, другата ще казва, че е доксексуална. Такава хора. Че е куче, тя бате доксексуал. Да знаете да всички, ако има така хора. Този канал не е за деца, защото аз предимно псувам на видео. Аз псувам във видео си. Уга. Сега трябва да играеш туториали. Което е топ. Аз правя за туториали. Аз знам играта. Гледал съм геймплей на нея. Няколко пъти. Аз между другото мога да направя къстъм лице, знаеш ли как? Да. Аз ще сложа снимка. И може да свърши твоя глас. Как се правиш вече, забравя? Трябва да изпираш от монстрите там. Да, стандарт. Как да я цъкам върху тази тъпата? Чакай, ти какво правиш тук, бе? Тук са дификалти. Ето тук. Добре. Аре, къстамазай си, на спокойствие. Фейсбук вече ми се тегли. Чакай, аз пише. Отивам, че да сваля... Изчай, че хора да сваля някой порно снимка. Ей! Ти също това с какво викава? Той в канала ми не е за деца и без това. Хора, тихо сега. Ще сложа снимка на един приятел. Само дали на мене. Христо, ще е папа. Няма снимка на тебе. Знам. Няма снимка на майка ти. Я си на твоята. Не познаш майка ми. Аз съм я виждал няколко пъти. Браво на тебе, кодата направя. Браво на тебе, кодата направя. Може да си виждал майка ми. Чакай, ти ли си виждал майка от Кери? Може снимки, брат. Аз съм баща ти. Аз то съм Люк Скайуокър. Motherfucker. Чакай. Да, моля. Тя ще сложи звук. Вече ми знаете телефонния номер, докато се избирах от акаунтите, които имах. Бях два акаунта. Много секси. I'm so sexy. Грешни. Не бим ти пичко. Да се смея. Аз няма да се плаша на СБ, тя ще се смея. Сега тук да създавам нови акаунти, няма да стане. Добре, отварям очи да го видя какво прави Крис. Сигурно се сере, брат. Сигурно се сере. Бате, той Крис, аз съм с снимка на приятел. Аре, бе. Аз го търся и не мога го намеря. Да, значи чудовището е близо до тебе. Добре, искам да го намеря в лицето, сега съм видим. Аре, бе, намери го този акаунт, бе, вече и хората имейла ми знаят. Знаеш ко? Това видео ще го изтрия.